всички. Благодарение на фондация Заедно, ние успяхме да се включим в този проект. Изключително се радвам, че и днес природата е с нас. Слънчев усмихна ден от поредицата дъждов, защото днес можем да се честитим денят на Земята и това е един хубав повод да стартира нашата вкусна градинка. Искам да ви представя представителите на фондацията Мария Димитрова и Елена Атанасова. Така че благодаря. Аз съм много благодарна за вас. Мотивацията са за вас всъщност, защото първо днеска е Деня на Земята. Искам да ви кажа, че ние тук, бъдейки в този уж малък двор, правейки уж тези малки обикновени неща, сме част от една много голяма вълна на милиони хора, които на днешния ден правят нещо, което е добро, което е полезно хем за хората, хем за Земята, на която всички ние живееме. А пък искам да ви кажа, че прекрасно сте тук и че това може да се случи, защото идеята за вкусните градинки, идеята за това вие, заедно с децата, заедно с природата, да си имате нещо, което си е ваше, нещо, за което се грижите и си обичате, не е нещо уникално. Това е нещо, което се е случвало много преди нас да ни има. Случва се на много места по света и е чудесно, че тази прекрасна традиция започва да се връща отново в, особено в нашия голям град, където постоянно се чудиме как да избягаме от него, за да бъдем на природата. А изведнъж самите ние си дадохме сметка, че природата е тук. Няма къде да ходим да я търсим навън. И че големите уроци, големите чудеса са именно тук и сега, където сме ние. Искам да ви кажа, че всъщност този проект е едно голямо приключение и че той не е приключение, което ще се случи просто в детската градина. Това е приключение между вас, децата и природата, учителите, които са тук, използвайте го, наслаждавайте му се. Между другото, това е нещо уникално, което се случва в момента за София. Признавам се, че страшно много детски градини и родители, учители от цялата страна ни се обаждаха последния месец и казаха, може ли и ние. Обаче така или иначе София е място, което има най-много бетон и най-много деца, които най-малко успяват да стигнат до природата. Така че ние сме много щастливи, че можем да правим това нещо тук. Днес е първата стъпка на вашата си градинка. Днес е първата копка. Това е много, много прекрасно, че времето наистина ни се усмихна вместо градушката, която валя вчера. И всъщност сега е магическия момент, в който вие може да си вложите цялата добра енергия и усмихна за всичко, което ще се случи тук. Ако някой случайно си мисли, че София не може да се отгледа чушки домати и тиквички, не е вярно. Миналата година успяхме да отгледаме достатъчно много, те вече нямат търпение да завършат. Днес това, което е хубаво да се случи, е да се отклаваме лекарите, да предлагаме само хора, че лекарите да се отклаваме долната тази. Защото една от идеите на биодинамичното земеделие и на пермакултурния подход е, че ние няма нужда да търсим един оазис, в който да живеем. Ние си живеем в място, където сме. И самото усилие това да превърнем място, в което сме в един красив оазис, е нещо, което е прекрасно и наистина ни дава урок. Не само за живота, цяло и за самата. Така че днеска първа копка, първа стъпка. Лехичките са вече готови. Безкрайно благодаря на продуктите за това, което за много време направиха. И сега предлагам да започнем. Между другото, за да може все пак и да посетим нещо, да не е само купаване целия ден, сме донесли едно сандуче с студенци, което даряваме на вашата детска градина. Между другото, в него има семеца от граж, лов, дикички, шушки, като вчера бяха зачудени от един екипа. Така че това е трансфер в момента на това най-трежда между душата и София. Исках само да ви попитам дали забелязахте онова нещо, което там се сглобива. Знаете ли какво е това? Някой ми дайте какво е това там въгъла. Това е място, където се събираме листенцата и различните отпадъци, за да можем да си произведем и хумус. Това и това го правя. Хумус е най-горният слой на почвата.
който се образува от умрели животинки и листа. Ами не е лошо всеки човек да чете книга. Значи имаме си компостер, имаме си лихички, имаме си табелка, имаме си документи. Ката направиш? И да кажем ставка. Така че в момента мига да кажем атака. Атака и подгответе лихичките. Мисълта много важна е да не копаете между лихичките, за да се опитате да запазите зелената настилка между лихичките. Това ви ли? Имате инструменти, малки и големи.